И така един диамантен поздрав специално от Чопър, от началника на плевенския затвор и от неговата съпруга Галя. Иска да поздравят специално Гьота Лито за неговото семейство, за неговата съпруга Емито. Нека да бъдат живи и здрави през новата 2012 година. Zlatno romnije me čavenge Leyla, Leyla Kadir Mevla Leyla, Leyla Kadir Mevla Pusto prijaciel e gađen gošero Pusto prijaciel e gađen gošero Сега поздрава се връща специално от Гьота Лито и неговото семейство. Поздравявам специално Чопара за Галя, за неговите издачки да бъдат живи и здрави. Оригинално от диджей Станчо. Zlatno romnije me čavenge Leyla, Leyla Kadir Mevla Leyla, Leyla Kadir Mevla Pusto prijaciel e gađen gošero Pusto prijaciel e gađen gošero И само специално за Чопар, за Гьота Лито, за техните съпруги, специално за техните скъпоценни съпруги, за техните семейства. И най-вече Мефралински, Чопарински, началника на плевенския затвор. Chopare rovela pechavenge que silendan dureste rovela chopare rovela pero nake egala que Leyla, Leyla Gala mironi Gala, Gala mila chori Kavaktar mangim Bechaven dedikam Kavaktar mangim Bechaven dedikam Emi, Emi Shenami Emi, Emi Shenami
плачеш, мила, ще си дойда. Не дай да плачеш, мила, ще си дойда. Чопър Али е дой права. Чопър Али е дой права. Е дой права.